Доброто на всички! Коледа идва! Доброто на всички! Добре дошли на Влогма с Зарко. Днес съм с... мен. Днес съм с майка ми, Милена. Кажи здрасти. Здравей. Те. Добре. Както видяхме от писанцето в нашия календар, имахме да купим подарък на баба и дядо. И тъй като майка ми наскоро ми беше казала, че имат нужда от какво? На баба ти изгоря миксера, а на дядо ти фритюрника е много стара. Той обожава да пържи пържени картофи. Ще му купим нов фритюрник. Добре, мама. Ставаш за воля. Дали? Изобщо виждам ли се или не? Къде? Ти не харесва ли си някакъв модел? Нещо? Да. Зората гледах, че имаш и хубав. Това е до стария мол. Сече ли са къде? Хубаво. Значи отиваме към стария мол. Да. А ти знаеш ли къде са тия? Професионалист. И този ми харесва. Този? Черния ми харесва. Черен? Да. Хубаво, бе. Но този не е ли, но... Ми същата цена обаче на промоция. Не да вземем нещо по-хубаво. Няма смисъл, мамо. Филип знам, че е хубаво. Филип се е хубав. Добре, ето с черния ми. Или белия. Ай, тя е с бял. Добре, значи бял. Бял или черен? Бял. Бял. Добре, значи помни. Зарка, ето този ми харесва, ева, мамо. Тост ми е мъничък, ето с ми харесва. Тост ти е мъничък? Колко картофи искаш? Ами не, ама пак никъде. Никъде е по-големи. Ма дядо, защото нали уважава Тефала? Само Тефала. Дядо не признава друга марка, разбирате ли? Това идва ли са? Да, за какво ти е това? Бе много дразни. Добре, дошли сме за друго. Цвета е важен. Заради цвета? Да. Ма и той има бял. Не е смисъл такъв, че е по-хубав този, затова ви го препоръчам. Добре, вземаме този. Добре. Добре. Доста по-мощен е като цяло. И фритюрника. Просто да не забравяме. Чакай. Да не забравяме. Това е Тефал. И ти и други са Тефал, майче. Ама на нас не трябва да се вади. Кой е по-хубав, майче? Този или този? Сетих се. Бонче, щупено пиронче, риба, штука, магазил, тука. Не, по-скъп ще изберем, той е намален. Този е по-скъп по принцип, без да. Времете. Взимаме го. Той е в YouTube. Как се казва? Дъщеря ми е Виктория, за да не е Николай. Поздрав на Виктория Николай. Кво става? Клон. За къде? Към Черно море. Еми, ние сме на Черно море, все пак сме в Бургас. Ама аз трябва да преплувам до 100 000 абонати, така че се абонирайте. Честита Коледа, баба и дядо. Colgate. Към мен може ли малко камерата? Colgate. Добре, не аз. Добре. Colgate. Може ли да ми кажеш? Изабели зъби. Няма права реклама. Как ще тази работа? Ви ето камерата. Къде бе? Аз как да ви да попрям? Няма мога! Добре, така, добре, може да ми кажеш, в момента пътувам, трябва ми опаковъчна хартия, къде има? Ай, тук на Лилито, най-близко. Добре, окей, отиваме на Лили. Тук е готия магазин, аз го харесвам. Добре. О, колко е празен. Ужас, такова нещо не сме виждали. Що е това? Никой не може да я гледа. Твоя магазин. Да. Сега ще изберем след баничко, а дай да влезем да видим навътре кой има друг. Йоана ми беше казала, че иска някакъв нов парфюм на Бю? На Бю? Бю, да. Да, че са много свежи. Дай да ги намерим. Що намерих комплект? А това ли? Да, виж с много яки чорапи. Добре, хубаво. То си... има някакви други. И упаковъчната е така. Не, там ми грабна вниманието от цвета. Кой е това? За мен ли?
видя вече. Виж какво е чорапи има. Моля да. Fairy Secret. Да, ма. Не говориш ли за Биу? Биу. Яки ли са? Да. Още сега ще си ги отговорят. Меки ли са? А, на перца. Да, много са хубави. Да. Парфюм и дезодорант. Таман от това имам нужда. Много яко. Аз какво правя? Казах ти да пазиш, да е хватилана. А тя дойде. Аз го пазих. Аз ти да пия вода, за да имам. Откъде знам, че толкова бързо ще стане. Те. Така, слагай тук. Чай малко сега, чай малко сега. Чек. Вие сте на Family Building в момента. Да. Кажи ми какво правим. Опаковане. Ти гледаш на справя. Леко, мамо, финес си иска в тази работа. Аз съм финес. Че си финес, виждам те. Така, също. Не, аз знам. Не, плиз. Моля. Нали тук? Не, цел. Никъде? Яна, ако трябваш той, че го опакова, направо... Човек, ти просто си хейтър. Разбираш ли, ти си хейтър. Не си фен. Фен? На кое? На моята работа. На Чиксо. Фен съм. Така, сега, дай да видим колко ще режем тук. Сега имаш една по-важна задача. Ето тук, виждаш така ли ще режеш? Ето това на ръчката. О, не, не му давай да реже. Ай, че! Не му давай. Ето тази ръчка, на половина на ръчката. Ето ножицата. О, не. Не, спокойно. Аз се справя. Браво, страшен си. Добре, айде сега, майсторе. Може, стръгаш! Не, стръга да гледаш. Най-добрата работа. Дай ми ласа да видим. Виж ти, аз върша нещо. Браво, да, това беше да черпим сладолет. Той не бъде. Както виждате, направих всичко това сам. Моля! Да бе, искате кое? Си. Кое е това? Мечтаеш си. На кое викаш, че се направя в ти? Направихме го ние. Ние. И в момента смятам да се обадим баба и дама. Защото да, няма да им казвам, че му сме подадени. Естествено. Знаеш кой ще се затвори телефона? Да, ще ми се развика това. Ще се развика целото. Ами идеал ми, не че ни харесват подаряци, просто тия хората да не ги гледат паричките. Неудобно се да чувстват. А пък, как ли? Но реално ще зарадват много. Да се надяваме. Хелло! Какво правиш, дядо? Дядо, аз ще дойда след малко при вас, че трябва да оставя едни неща. Проблем ли е? Не. Аз ще вляза през колина. Здравейте! Хо-хо-хо! О, нашия със шапка. Ме мен ми се видя нещо такова. Този малкият подарък е за теб. Хайде. А нямам и нужда. Аз знам, че нямаш нужда, бабо. Сега иска да го отворя. А, не бе. Ими днеска ли? Днеска е Коледа. Днеска е нашата. Днеска е нашата Коледа. Смело! Тя милата, милата ги пази. Аз мога ли да познаем какво е? Какво е? Миксер. Миксер! Бабо, айде де! Не, тя ще го ползва. А? Какво е това? Миксер. Миксерче! Как се познаеш? Какво мислиш? Ще го използваш ли? За мен. Ако дядо благоволи, може да отиде да отвори големия. Чакай, искаш да ти покажа. Тежичко ли? Знаеш какво? Имаш три опита. Какво очакваш? Не, аз съм поръчал на дядо мраз. На Санта Клаус. Бабата ми ти, че е пранк. Дядо, кой е това? Виж го, как е възда. Тепал, обаче ние от какво имахме. Чули сега? Чули? Номер едно нещо. Тепал. Тепал, ти мислиш за всичко. Дядо, да не е спонсорирал на това видео, бе. Не, единственият спонсор на това видео съм аз. YouTubeClothing.com в момента всички мои дрехи са намалени с 30%, така че тези от вас, които искат да си вземат, промоцията ще важи до 14 декември. Не се паскара. Бизнес! Кара за кефтията. Фритюрни клетове. А?
чисто нов фритюрник, който може да пържиш всичко, какво ли не. А, има много функции, между другото. Ти си фен на Тефал, а? Yes. По-лесно да изваждаш олиото, разбираш ли? Да ли се мъчиш да носиш цялата машина и да я миеш, разбираш ли? Ими е... Дядо ме разпознаме? Благодаря много. Ще му кажа. Не, аз наистина съм изненадан. Ими да, днес е 8-я празника на студентите, вашите студенти. Вие празнувате! А рецепти няма ли вътре сложени? Рецепти? Бабо ти, кое искаш сега? Я, какво имаш? Я, четири. Аз съм повече. Честита Коледа, бабо! Дядо, честита Коледа. Дядо пусна тук моите плейлисти на iPad-а. Вижте кое е лайка. 80 хиляди! Браво, бе! Благодаря ви за подкрепата. О, тук има рекламка, че не трябва да изгледаме рекламката. Моля ви, гледайте рекламите. Хора, това беше видеото. О, чакай, баба. Опа, какво опа, има, баба? Опа, щупен. Ами, това е било за тук. Нищо също. Какво мислиш, баба? Харесха ли ти? Да, казах много, но не искам да... Добре. Дядо ти нещо имаш ли да коментираш? No comment. Ако ви е харесало видеото, харесайте видеото, абонирайте се, ще съм изключително благодарен. За тези от вас, които искат още видеа, може да се абонирате за английския ми YouTube канал и ви оставям, защото трябва... Оп! Защото трябва да обработвам. До утре! Peace! Ама не бе, това нещо... Абонирайте се!